Още един проблемен 1 милиард. Разбираме, че по плана за възстановяване България ще получи не 12 милиарда лева, а 11 милиарда лева, защото така определя Европейската комисия. Това не е голям проблем, между другото. Така че дори 1 милиард да останат еврофондовете, ако се насочат към правилните неща, е по-полезно, отколкото 12 милиарда изхарчени за глупости. Ето това искам да ви попитам. Не се ли забавихте в това насочване? Все още няма нито един план, който да е започнал да се предлага или пък да се изпълнява. Не можем да говорим за това по този план за възстановяване. Да, забавили сме се, защото